3280 са новите случаи на COVID-19 у нас за последното денонощие при направените 9082 PCR теста. Това означава, че положителните проби са 36 на 100. За изминалото денонощие в Шуменско новите случаи са 65. Най-много новозаразени има в София 550. В Бургас новите случаи са 378, 359 във Варна, а в Пловдив 321. Най-малко са потвърдените случаи на COVID-19 в Кърджали 11 и в Търговище 20. За пореден ден високо става броят на починалите. За изминалото денонощие 156 души са изгубили битката с COVID-19. Излекуваните са 1935. Активните случаи към момента в страната на COVID-19 са 93549, от които в болница се лекуват 6766 души. В тежко състояние в интензивните отделения и клиники са 523 пациенти. Общия брой на заразените медицински служители с COVID-19 у нас вече достигна 6624. Две медицински сестри от Шумен са сред доброволките в COVID-отделенията. Здравните специалисти от детските ясли и градини също влизат в болничните отделения, за да помогнат на медиците за справяне с заболяването. Миглена Чубанова и Ваня Димитрова са медицински сестри по професия, но работят в детска ясла Буратино в Шумен. Те са от доброволките, които се отзоваха на призива на болницата за помощ, още повече, че Чубанова е била 28 години болнична сестра. Няма никакво нареждане на началниците, просто решихме да помогнем. Смятам, че пред всеки специалист по здравни грижи е предизвикателство да влезеш в COVID-отделение. Колежката сме съпричастни към нашите колеги. Признават, че се страхуват за здравето си, но професионалният дълг е надделял над притеснението. Увереност им дава и подкрепата на семейството. Страха си го има, всеки човек има, но трябва да го превъзмогнем, за да можем да работим. Иначе със страх не може да се приближиш към болния. Нали? Естествено, че се страхувам. Няма човек, който да не се притеснява от това, според мен. Дежурствата им са тежки, защото няма достатъчно персонал. Работата е много. От 3 часа тази нощ са започнали подготовката за сутрешните манипулации, а пациентите разчитат на тях за абсолютно всичко. На 40 болни, само 2 сестри ги обслужват, което е малко. Нека всеки, който се колебае, да вземе решение да дойде да помогне. И лекарите, и сестрите са крайно натоварени. На тези, които не вярват, че болестта е коварна, казват. Просто трябва да видят обратната страна, за да видят каква е реалността. Крайна сметка, ако се пазят, нали, ако спазват всичко, нищо няма да е така, както е, нали, в момента, толкова страшно. Трудно е в COVID-отделенията. Терапиите са много големи, заболяването протича тежко. Медицински сестри от детското и училищното здравеопазване в Шумен подпомагат и регионалната здравна инспекция. Направление за PCR тест ще се издава и след положителен резултат от бърз антигенен тест, който трябва да е направен от оторизиран изпълнител на медицинска помощ. Това е записано в подписания договор за изменение и допълнение на Националния рамков договор за медицинските дейности между Националната здравноосигурителна каса и Българския лекарски съюз за периода 2020-2022 година. Припомням, че вчера се появи информация, че след направен антигенен тест, личните лекари не могат да издават направление за PCR тестове. Още на 21 май от Сдружението на общопрактикуващите лекари поискаха да могат да издават направления за PCR тестове. Това обаче стана възможно с решение от 7 октомври. Няколко дни по-късно от Българския лекарски съюз настояха за електронно направление за PCR тестове. Така, от края на месец ноември, личните лекари вече имат възможност да издават направления за направата на PCR тестове. 240 линейки са купени и предоставени на центровете за спешна медицинска помощ у нас. Очаква се до края на годината да бъдат доставени още 20 специализирани автомобила. През 2021 година ще бъдат разпределени още 140 нови линейки. В
В ход е процедура по обществена поръчка и за закупуването на 42 високопроходими реанимационни автомобила за труднодостъпните райони в страната. Пълното обновяване на автопарка на спешна медицинска помощ е част от проекта за модернизация на спешната помощ в страната на обща стойност 164 милиона лева. Той предвижда и основен ремонт и преоборудването на 237 обекта в 34 болници, 27 центъра за спешна медицинска помощ и 180 филиала към тях. Очаква се до края на годината да започне обновяването на спешните центрове в градовете Габрово, Севлиево, Дряново и Две могили. Доставени са вече и 3580 апарата за спешна помощ, сред които респиратори, стационарни и транспортни, монитори, бронхоскопи, негативоскопи и друга жизнено важна апаратура. Агенцията по заетостта препоръчва срещите в бюрата по труда да се организират дистанционно. Безработните, които имат планирана регистрация през декември, могат да се свържат с трудовия си посредник, за да отчетат възложената им стъпка от плана за действие и да набележат следваща в съответствие с ситуацията и възможностите за намиране на работа. От агенцията по заетостта напомнят, че неосъществената планирана среща е основание за прекратяване на регистрацията. Възстановяване е допустимо само при наличието на уважителни причини, които се доказват със съответните документи, представени в срок от 7 работни дни след отпадане на причината. За търсещите работа и тези, които желаят да си направят регистрация в бюрата по труда, е осигурена възможност да направят това онлайн в сайта на агенцията. Шуменка остана без двата си мобилни телефона, след като услужи на непознат мъж да се обади от тях. Около 10 часа вчера на площад България 35-годишна жена от Шумен разговаряла с неизвестен мъж, който е помолил да му услужи с мобилния си телефон. Той провел разговор, но не и го върнал. Видял, че жената има още един мобилен телефон и поискал да се обади от него. След като тя му го дала, мъжът взел и него и се отправил в неизвестна посока. Измамената жена е подала сигнал в полицейското управление в Шумен. Образувано е досъдебно производство. Православната църква чества днес света Варвара и преподобни Йоан Дамаскин. Света Варвара се почита като покровителка на починалите от внезапна смърт, които са нямали време да се покаят и причистят. Тя е родена в края на 3 век в Илиопол и живяла по времето на император Максимилиан. Като девойка Варвара приела християнството. По нареждане на баща й била осъдена на смърт заради вярата си. Над гроба й бил построен храм, където вярващите намирали изцеление от болести и недъзи. Малка част от мощите на светицата са дарени в София и се намират в църквата Свето Преображение в квартал Лозенец. В някои райони на България света Варвара се смята за покровителка на децата от болести, по-специално от дребна шарка. За да умилостивят и прогонят баба шарка, жените приготвят обреден хляб и вариво от различни житни и бобови зърна. Подслаждат го с мед и го раздават на децата и съседите. Денят на света Варвара поставя началото на трите последователни християнски празника – света Варвара, свети Сава и свети Никола, както и на зимните празници.